вийти гора, не искаш ти направим тук понесем най-гадни неща според моето мнение. Ето тук да имаме игри маха. Поставете лайк на видеото, като нашия приятел Рико, ето го. Нашия приятел Рико, поставете лайк на видеото и се абонирайте за канала. И сега да започваме. На 15-та позиция съм поставил ето това. Създаваш тим и не можеш да създадеш friendly battle, ако си с човек. Преди е било така, но сега може и да не е така. Все пак, нали, създадоха много такива неща. Време е да преминаваме към 14-та позиция. На 14-та позиция поставям пръхът. Просто пръхът ми е най-дразнащ. Да изчакаме без да се пием. Да се правим на АФК. Твърдо просто много фотка. Това е хипергодно, например, създарял си на компен си, като мене на 20 година. И изведнъж игра някакъв да ти казва, ти си с мама. И има доста повече от половината от картата е, как да го кажа, в отровния въздух. И ти се дашваш към него, а той е в края на отровния въздух и ти отиваш там и се отравяш. Да преминаваме към позиция номер 13. На позиция номер 13 поставих и си помпи супера. Това ми се върши. И си помпи супера, ето така. И веднъж скача и просто отива. Просто отвън, няма как да изглежда. Това е много гадно. Да, падат ми замитирам. Ще има супер. Не трябва да бъде. Ето така, скачам на него и просто изпършвам с него. Много гадно. Добре, ще ми така. На 12-та позиция поставя. На 12-та позиция поставям. Не може че. Не, просто на 12-та позиция поставям. Когато ти си нам... Просто си сега се почваш и направя.
12-та позиция поставям това. Шелито. Ама ще видите, не мога да го обясня, но ще видите какво имам предвид. Ох, интернета, любимото ми. Чакайте малко. Чакайте. Добре, оправих интернета. Така. Ще видите какво поставям на 12-та позиция. И тя остана на един удар. Ти ще напомпил. Ти оставаш на 5 удара. И тя казва, пусна удара и ти ще ето това напомня. На 11-та позиция поставям купите. Тук за какво са ти купите? Купите на герои ги разбират. Ама разбират за какво са. Вижте колко купи има. А и плюс и вече ги увеличиха от 50 000 до 70 000. Ето така, гледайте. Ето. $70 000, преди бяха 50 000. Добре, да преминаваме на 10-та позиция. На 10-та позиция поставям ранковете. Поставям ранг. Просто... И също... Ето това. Трябва да се апгрейдва от 3 героя. Не. Поставям, че трябва да апгрейднеш 3 героя, за да стигнеш до ранг. Ти доста измерено, но поне е толкова колкото позиция номер 9. Да преминаваме на там. Позиция номер 9 е: не си играл от един ден, например, и влизаш в квестовете ти и имаш 5... и имаш около 20 квеста. А не си играл от един ден. А за един ден получаваш 2 квеста. А ти влизаш там и гледаш, имаш 20 квеста. Brawl Stars понякога просто не знам. Да преминаваме към следващата позиция. Позиция номер 8 е: ти имаш акаунт, доста голям акаунт. 11 000 купи, например, аз да кажа. 11 000 купи. И влизаш един път в Brawl Stars и ти изписва твой акаунт е загубен. Представете си какво изпитах аз. 11 500 купи за нищо. Нищо не направих с тях. Играех от време на време доста рядко. 2-3 пъти в седмицата. И въобще не знам. Добре, да продължаваме към следващата позиция. Позиция номер 7 е: опитваш се да си купиш оферта. Оферта 5 лева за 30 джема. Защото трябва да пусне 30 джема, за да си вземеш на голям герой. Например, това е целият на лева. Тук го взема. И то е намалено.
Чакайте до утра. А утро уже... После... До 150. Добре, допоминаємо композицію номер 6. На 6 позицію поставлю. Чи ти купиш крафталов раз? Ти знаєш, як відрізати. Ну, фу, думаєш, наприклад, просто. Композиція номер 5. На позицію номер 5 купчика. Просто много граждан, что? Сейчас, например, какая-то ситуация. Аз съм си заместил, что... Какой шанс. На какая-то позиция поставим. Да преминаваме композиция номер. На позиция номер 4. Поставим това. Играем с много висок ранг. И си на някаква карта с Хели, Едгар. И просто не можем да... И просто някаква шанс. Хели, Едгар, Франк, най-лото герой ще отиграва сега. И нека да преминаваме към позиция номер 3. На позиция номер 3 поставям Добре, не пропоминаме към следващата позиция.
катката и почва да убива всички. Това е много. Това е много гадно. Да преминаваме към позиция номер 1. На позиция номер 1 поставям вие си изпълнявате квестовете и изведнъж ви показва, че вие нямате квест, който сте избрали най-гадния ви мод. Например, най-гадният мод на мен е нокаут. И заради това имам някакъв квест. И аз продължавам 5 пъти, да ми изписа няма такъв квест. И аз се гърна. Защото това ми е най-гадният мод и трябва заради него да се изпълня един квест. И коментирайте дали искате да направят това. Ако искате следващото видео да бъде на Майнкрафт. Сайт на Чао.